Би ли трудно се говори в такива моменти, все пак коментарът ви? Не знам, не знам какво ви кажа. По-добре не оставите. Аз това нещо не мога да преживя. Какво си казахте за Виетнам? Мога да си говорим, че сме едни мърлюци. Можеш ли да повярваш, че отпаднахте от турнира с Купата на УЕФА? Много е тежко да се говори след такъв матч. Да загубиш в последната минута. Даже не знам точно, първия път дигнаха 5 минути продължение, след и още стана на 6, не знам. Тежко е много. Значи няколко думи сигурно е трудно да се говори след това мач, но все пак можеш ли да повярваш още, че ЦСКА отпадна? Не мога да повярвам. Ние сме виновни футболисти, никой не е виновен. Имаше една минута. Даже може да се каже, че аз имам вина, където изритах. Като видях, че излезна вратаря, иска да го прехвърля и оттам тръгна всичко. Мисля, че аз имам една огромна вина.